Днеска става нещо странно. Коментирайки и разглеждайки заданието, тъй като когато се спра на заданието, все пак това ще го обсъждаме. Аз и, за съжаление, си го представих като едно магаре, което ние товарим с много съчки, дърва и скоро ще ги чупиме краката. Точно по същия начин, както товариме и планината. Ние сме натоварени с десетките наши очаквания, желания, искания и според мен и тя да ги реализираме всичките едновременно, да и прекършиме духа на планината. Но все пак тук искам да подчертая, че за мен разговор е организиран изобщо този конкурс, който прави Съюза на архитекти в България, е много полезен. Както беше полезна и срещата преди 2 седмици, организирана в Столична община. Аз се надявам това да продължи и с дискусия върху заданието на плана за управление. Очаквам и другите организации, които са тук, независимо какви са, да се включат в обсъждането на бъдещето на Витоша, но ще концентрирам коментарите си точно в рамките на заданието, доколкото за това са ни поканени от Съюза на архитекти, надявам се да бъдем полезни. Аз възприемам това задание като една извинение на архитектите в България по отношение на Витоша, защото големите грешки, които се допуснаха за последните 30 години по отношение на планината и по отношение на връзката и с София, всъщност бяха допуснати от архитектите и урбанистите. Защото ако коментираме в момента за загубени връзки, тези загубени връзки дойдоха точно от проектирането от тях. Ако говорим в момента за територии, които са затворени за посетителите и с ограничено посещение, те пак са функция на планирането и на устройството и на строителството. Надявам се това задание да бъде един реверанс към природата на планината и да бъде една гаранция за ефектното и разглеждане. Аз считам, че Съюза на архитекти в България като национална институция трябва да погледне на Витоша точно от националния си поглед. Тоест, коментирам още заглавието София и Витоша. Защото в приложение 3, където е планато и някакво зониране, касае само територията на Столична община. Според мен Съюза на архитектите в България може да постави задачата да разглеждат планината изцяло. Тоест не е просто Столична община, а планината изцяло. Казвам планината, не е тази и природния парк. Защото природния парк е само част от тази планина и само част от мястото, което жителите на София, на Перник основно обичат и са постоянно през годината. Защото ако коментираме природния парк, негови инструменти плана за управление, много казвам, аз се надявам да дискутирам и неговото задание, и самия план, с неговия срок, който мисля, че октомври до година, господин Цанов. Защото жителите на София не познават, те не правят разлика между парковата и непарковата територия. Макар че парка си има много ясни граници, единственият парк, който границите са сложени с геодезични координати, нямаме парк. С ясни геодезични координати, къде са границите на парка. И мен като служител на столицата мога да кажа, че не ми харесват границите на парка, защото те са накъдрени като брюкселска дантела. Те могат да се разширят. И според мен трябва да използваме това задание и този конкурс, да дискутираме тези проблеми, да позволиме на архитекти, на озеленители, на ландшафтни специалисти да разгледат проблемите на планината в цялост, т.е. да не ги ограничаваме само в рамките на парка или само в рамките на Столична община, защото те иначе чисто географски там има една зона Г, която пак плаща територия от останалите 3 общини на Витоша. На второ място считам, че трябва да се изчистят нещата. Нещо ми се губи в заданието, основната цел и основните ограничения, които идват за територията на планината. Това са защитените зони. Просто термина защитени зони на Натура 2000 ми липсва от заданието. Трябва да се отрази. Трябва да се отразят и други територии, които имат от значение, които имат лимитирано развитие, т.е. територии, които са свързани с ограничения, т.е. освен двата резервата, които са поставени като защитени местности, тук са санитарно-охранителните зони,
зоните от значение за водите, военните територии, териториите с специални условия, каквито са териториите с силно електромагнитно замърсяване, които са лимитиращи по отношение използването на териториите от планината. За съжаление, чисто урбанистично ние сме наблъскали в тази територия за отдих огромни излъчватели на електромагнитни лъчения, които не е приятно човек да стои край тях и не е полезно за неговото здраве. И защо не да позволим в момента на архитектите да поправят тази грешка и да помислят къде е място и на телевизионната кула и на РВД. Дали е място точно в територия, която се използва за отдих и за опазване на природата. Също бих препоръчал да се разгледат проблемите, свързани не просто с зимния спорт. Преди 2 седмици видяхме, че зимния спорт е потребление 11% от потребителите на планината. Основните проблеми в планината всъщност идват от другите и потребители и от другите очаквания към нея. Това са хората, които основно идват за пикник и за градски екскурзии, около 80%. Хората, които идват за дълги туристически разходки, които са около 30%. Аз разбирам, че на архитектите може би не им е интересна темата за пикници и за разходки с планината, но тя е важна за планината и също